Пъти Мишо, сега ще кажа едно стихотворение от мой приятел от Сопот, Васко Попов. Нарича се Ярост. Къде остана българския дух? Земята ни кръстосват емисари, а Йово гледа вял като е внух, как анексират без война България. Това било демократичен път. Платени ренегати се надвикват в старанието да я преведат от български на няколко езика. В учебниците вятър и мъгла, в културата еничари работят, брюкселско-холивудски светила изхвърлят Вазов, Яворов и Ботев, а медиите бълват лъскав свят. Будалкат ни с камили и витрини. България е място за разврат и всеки гледа метър да я мине. Народ е отвратен от вод след вод. Уж даваш глас на умни и красиви, а те ти връщат огладнял живот и 30 години те успиват. Я удари по масата с юмрук, изтри праха от старата си слава и разчисти. България е тук, 13 века и не се продава.